екипът на Фермер БГ днес е на националния фестивал на Илимеца, който се провежда в Велико Търново. Тук срещнахме брат и сестра, земеделски производители от региона на Монтана. Представям ви сега Ива и Тодор, които от една година се занимават освен с производството на останалите зърнени култури и с производство на Илимец. И така започваме с въпроса: защо решихте да се насочите към отглеждането на Илимец? Ми просто решихме да опитам нещо ново, да разнообразим продукцията и запознахме се с тази древна култура, Илимеца, и решихме да опитаме с малко декари като за начало. И така. С колко декара започнахте? Еми, започнахме с 5 декара, понеже това е не много голям процент от това, което ние гледаме. Да кажем, 2-3% от нашите обработваеми площи засяхме с Илимец. Понеже не знаехме какво може да очакваме от него. Поне това, нали, е древно жито. Насякъде по различни сайтове има различни неща написани като добив, реализация, и най-вече реализацията на този продукт не беше много сигурна. Пазарите трябва да се открият в България, да се създадат пазари за този Илимец, защото все пак това е нещо, което не е стандартно като пшеницата. Пък и по магазините просто много рядко хората купуват хляб от Илимец и брашно поради високата цена. Добре, една година... Не случайно казват, че е храна за богатите. След първата година какъв опит можете да споделите с останалите земеделски производители, които проявяват интерес, които искат да започнат с отглеждането на Илимец? Кои са трудностите, кои са така предимствата на Илимеца? Значи, трудности при Илимеца няма. Все едно, сеят е обикновена пшеница, дори даже е по-лесно, без тор, без препарати. Само ореш, посяваш и женеш след това с техниката, с машините. Ако искат, може и на ръка. Сега зависи колко са ентусиасти. Цени не е по-скъпо, отколкото за обработка. Същото като при пшеница, дори по-малко разходи. Способен материал е само по-скъп, но заради това не съветвам да се хвърлят масло и само Илимец и да пренебрегнат производството на утвърдената пшеница. Добре, сега вече е дошъл моментът на реализация на това, което сте произвели. Нека да кажем какви добиви постигнахте и по какъв начин реализирате. До момента още не сме реализирали нищо от получената продукция. Тъй като в нашия край, в Северо-Западна България, за сега никой не се е Илимец. Ние сме първите, доколкото разбрахме. И просто все още търсим пазар. След днешната лекция, или как да кажем, събиране, среща, може би ще открием пазар. Все пак. Добивът е около 200 кг, 200 плюс. Говорим за неолющен Илимец с люспът. Това е. Което е без тор, без всеки примеси, химикали и тем подобно. Ще продължите ли с отглеждането на Илимец? Тази година ще засеете ли още? Колко? И тази година ще увеличим производството, т.е. сеитбената площ на Илимеца с около 60%, т.е. от първоначално, ако сме тръгнали 3-4 декара, сега ще ги направим около 10, една площ, която сме подготвили за Илимец, и до една-две седмици ще го посеем този Илимец. При благоприятни условия, на климатични условия, нали? Сега, ако са дъждове, няма как да се сее в дъжд. От предварителния разговор разбрах, че вие сте потомствени земеделски производители. Как се решава един млад човек да се занимава с земеделие в наши дни? Ние от малки се занимаваме с земеделие. Родителите ни, баба ни, дедо ни, всички се занимават с земеделие оттам. Просто да не оставяме земята да пустее. Имаме машини, просто се занимаваме. Въпреки че е малко като размер, площа не е голяма, но за собствени нужди покриваме си някои разходи и така. Колко е голямо стопанството ви и освен Илимеца, какви конвенционални култури отглеждате? Ми отглеждаме пшеница, слънчоглед и царевица. За голямо стопанство може да говорим. Това е дребен и малък семейен бизнес. 350 декара, да кажем, са ни общата по... Ливади и горя.
лошно обработваемите земя, която е 350 декара. Това е, според мен, много малко. Реализирали ли сте до сега проект по програмата за развитие на селските райони? Планирате ли да правите проект? Ами до сега не сме се участвали в такива европейски проекти, но за до година обмислям, сериозно обмислям да захвана с такова нещо.